Ти бе, Емил Русанов. Свината майка. Дето те нарича Киро Брейка. Това е биш приятел. Ко правиш в Англия, бе? А? Приятел ще такова. Живееш на помощи, нещо такова. Обиждаш хората, харачиш хората в България. И аз съм в Германия. Ама не харача хората в България, като теб. Зато е собствена блага. Буклук такъв. Свиня майка, мръсна долна, гадна дебела. Ако искаш ела такова Бремен, мога да ти кажа улицата Бустерскувер Штрасе 35, да се видим. Ще смажа, аз съм 55 кила, ти 130 кила. Буклук такъв. Ще смажа. Ела! Още ни пъти втора улицата. Град Бремен, Германия. Улица Бустерскувер Штрасе 35. Ще те смажа. Ще те смажа, буклук такъв. Ще те смажа, да го знаеш. Затова, че предаваш българския народ. Буклук. И стоиш в Англия на помощи. На тъй срам. И обиждаш Киро Брейка, партия Величие и тем подобни. Да го знаеш. Чакам те, приятелю.